Глава 15. Сивият. Егвин и Нинив излязоха от кабинета на Амирлин и тръгнаха по пустите коридори. Рядко се мяркаше по някоя слугиня по меки пантофи, забързана да си свърши работата. Видеше ли някой от тях, Егвин изпитваше благодарност. Въпреки всички стенни пана и каменни гравюри, коридорите изведнъж и заприличаха на пещери. Опасни пещери. Нинив крачеше напред, изпълнена с решимост, и отново подръпваше нервно плитката си. Егвин се забърза да не изостане. Ако черната аджа все още е тук, Нинив, и ако те само заподозрат какво правим. Надявам се, че не го мислеше сериозно, като каза, че ще действаме все едно, че сме обвързани с 3 клетви. Не смятам да ги оставя да ме убият, ако мога да ги спра с преливане. Ако някой от тях все още са останали тук, Егвин, ще разберат какво правим още щом ни видят. Независимо от думите си, Нинив изглеждаше погълната от друга мисъл. Или най-малкото ще ни сметнат за заплаха, а това е същото. Но как могат да разберат, че сме заплаха? Никой не може да бъде заплашен от този, с когото може да се разпорежда. Никой не може да бъде заплашен от една, която чисти гърнетата и върти шишовете 3 пъти на ден. Точно за това Амирлин ни праща да работим в кухните. Поне част от причината. Може би Амирлин не го е замислила добре, отвърна разсеяно Нинив. А може и да е, но да е замислила за нас нещо различно от това, което твърди. Помисли Егвин. Лиандрин нямаше да се опита да ни отстрани от пътя си, освен ако не мислеше, че сме някаква заплаха за нея. Не мога да си въобразя как или с какво, но и не виждам как това би могло да се промени. Ако тук все още има от черната аджа, те ще гледат на пас по същия начин, независимо дали подозират какво вършим или не. Егвин преглътна. Не бях си помисляла за това. О, светлина, бих искала да съм невидима. Нинив, ако те все още ни преследват, бих рискували да ме усмирят, преди някоя мраколюбка да ме убие, че току виж и нещо по-лошо. И не мога да повярвам, че ти си готова да те хванат, каквото и да каза пред Амирлин. Каквото казах, го мислех. За миг Нинив сякаш се измъкна от размисъла си. Нито дума не излъгах, Егвин. Нинив продължи тихо, така че новачката едва можеше да я чуе. Има и други начини да се защитим. Ако нямаше, Айес Седай щяха да загиват още щом напуснат кулата. Ние просто трябва да разберем тези начини и да ги използваме. Аз вече знам няколко такива начина, както и ти. Те са опасни. Егвин отвори уста да възрази, че са опасни преди всичко за онзи, който посегне да я нападне, но Нинив заора още по-дълбоко. Можеш да привикнеш твърде много към тях. Когато дадох воля на целия си гняв към онези бели плащове, почувствах се прекалено добре. Това е много опасно. Тя потръпна и отново ускори крачка, и на Егвин се наложи да подтичва, за да се изравни с нея. Говориш точно като Шериам. Никога не си приказвала така. Досега си отхвърляла всяко ограничение, което са ти налагали. Защо искаш да приемаш тези ограничения точно сега, когато може да ни се наложи да ги пренебрегнем, ако искаме да останем живи? Ами ако това доведе до изхвърлянето ни от кулата, усмирени или не, каква ще ни е ползата? Гласът на Нинив се сниши, сякаш говореше на себе си. Мога да се справя. Трябва, ако искам да остана тук достатъчно дълго, за да се изуча. И трябва да се уча, ако искам да. Тя изведнъж се усети, че говори на глас. Изгледа остро Егвин и гласът й стана рязък. Остави ме да помисля. Моля те, замълчи малко и ме оставила помисля. Егвин стисна език зад зъбите си, но вътре в нея закипяха неизречени въпроси. Какви особени причини имаше Нинив, за да иска да научи повече от това, на което бялата кула можеше да я научи? Какво точно искаше да направи? Защо го пазеше в тайна от нея? Тайни. Откакто дойдохме в кулата, се научихме да пазим твърде много тайни. Амирлин също пази тайни от нас. Светлина небесни, какво смята да прави тя с Мат? Нинив я придружи през целия път до квартирите на новачките, без да поглежда към отделенията за посветените. Галериите все още бяха празни и те не срещнаха никого, докато се изкачваха по спиралните рампи. Когато стигнаха до стаята ни Елейн, Нинив спря, почука и веднага отвори и надникна вътре. После остави бялата врата да се затръшне и закрачи към следващата еталона Егвин. Още я няма.
каза тя. Трябва да поговоря с вас двете. Егвин я хвана за рамото и рязко я дръпна да спре. Какво? Нещо дръпна косата й и ожили ухото й. Пред лицето й изфуча черно петно и се удари в стената, и в следващия миг Нинив я беше свалила на пода на галерията зад перилото. Проснала се с широко отворени очи, Егвин се втренчи в онова, което лежеше върху каменната плоча, там, където беше паднала. Стрела от арбалет. 4 тъмни кичура от косата й се бяха оплели в 4 тежки шипа, предназначени да пробиват броня. Тя посегни с разтреперана ръка и докосна мъничката дръскотина на ухото си, от която капеше кръв. Ако не бях спряла. Ако не бях. Острието щеше да прониже главата й и може би да убие и Нинив. Кръв и пепел. Ахна тя. Кръв и проклета пепел. Дръж си езика, предупреди я Нинив, макар в сърцето си да бе напълно съгласна с нея. Лежеше по очи и надничаше през белите каменни балюстради, обърнати към отсрещната страна на галерията. Очите на Егвин доловиха сиянието около нея. Беше прегърнала Сайдар. Егвин също посегна да улови единствената сила, но припряността и попречи. Припряността и образите, които продължиха да се натрапват сред празнотата, образи как главата й се пръска като изгнила диня от стрелата, продължаваща пътя си към Нинив. Тя си пое дълбоко дъх и се опита отново, и този път розата се понесе сред самотата, отвори се заверния извор и силата я изпълни. Изтъркули се по корем и надникна през перилата до Нинив. Виждаш ли нещо? Виждаш ли го? С мълния ще го пронижа. Усети как онова в нея набъбва, притиска я да го освободи. Мъж е, нали? Не можеше да си представи как един мъж ще влезе в отделенията на новачките, но не беше възможно и да си представи жена, понесла арбалет из кулата. Не знам. Тиха ярост изпълваше гласа на Нинив. Нейният гняв беше най-опасен, когато му придадеше кротост. Стори ми се, че видях. Да, ето там. Егвин усети как силата запулсира в другата жена и в следващия миг Нинив бързо се изправи и изтупа роклята си, сякаш нямаше за какво друго да се тревожи. Егвин я зяпна. Какво? Какво направи? Нинив. От 5 сили, заговори Нинив с менторски тон, примесен с лека подигравка. Въздухът, наричан понякога вятър, се смята от мнозина за най-незначителната. Това далеч не е вярно, тя се изсмя късо. Казах ти, че има други начини да се защитим. Използвах въздух, за да го задържава въздуха. Ако е той, не можах да го видя много ясно. Един номер, който веднъж Амирлин ми показа, макар да се съмнявам, че е очаквала да разбера как става. Ти цял ден ли ще лежиш тук? Егвин се изправи и се забърза след нея около галерията. Скоро на завоя пред тях наистина се появи някакъв мъж, облечен в прости кафяви панталони и палто. Стоеше с извърнато лице, като замръзнал на пръстите на единия си крак. А другият висеше сгънат във въздуха, сякаш беше хванат в бяг. Мъжът изглежда се чувстваше така, все едно, че бе нагазил в гъсто желе, въпреки че около него нямаше нищо освен втвърден въздух. Сега Егвин също си спомни за фокуса на Амирлин, но не мислеше, че може да го възпроизведе. На Нинив и трябваше само да види нещо веднъж, за да го повтори. Когато изобщо успееше да прелее, разбира се. Те се приближиха и с Лисана. Егвин на часа прекъсна връзката си с силата. От гърдите на мъжа стърчеше дръжка на кама. Смърт бе изпълнила полуотворените му очи. Нинив освободи невидимата клопка, в която го бе уловила, и мъжът се срина върху каменния под. Изглеждаше най-обикновен човек, със среден ръст и средно телосложение, с толкова обикновени черти, че Егвин не смяташе, че би го забелязала дори в група от 3 души. Само го огледа за миг, преди да осъзнае, че нещо липсва. Нямаше арбалет. Тя се сепна и се огледа свирепо. Трябва да има и още един Нинив. Някой му е взел арбалета. И някой го е намушкал. Може да е някъде наоколо, готов отново да стреля по нас. Успокой се, каза Нинив, но погледна напред и назад по галерията, подръпвайки нервно плитката си. Просто се успокой и ще измислим как да... Думите й се прекъснаха от шума на стъпки по рампата, водеща към техния етаж. Сърцето на Егвин заблъска.
Очите й се приковаха в главата, показваща се по рампата. Тя отчаяно понечи да докосне отново Сайдар. Но за това й трябваше спокойствие, а ударите на сърцето й разбиваха спокойствието. Шериам Седай спря на площадката и се намръщи на това, което видя. Какво в името на светлината е станало тук? Забърза се, поне веднъж изоставила присъщото си хладнокръвие. Намерихме го тук, отвърна Нинив, когато наставничката на новачките коленичи до трупа. Шериам бързо постави ръка на гърдите на мъжа и я дръпна още по-бързо. После отново го докосна, задържайки допира малко по-дълго. Мъртъв, измърмори тя. Толкова мъртъв, колкото може да бъде, че и повече. Изправи се, извади носна кърпа от ръкава си и изтри пръстите си. Намерили сте го? Тук. Така. Егвин кимна, сигурна, че ако проговори, Шериам веднага ще долови лъжата в гласа й. Да, отвърна твърдо Нинив. Шериам поклати глава. Мъж, при това мъртъв мъж, в отделенията на новачките е достатъчно скандално само по себе си. Но това, какво го прави по-особен? Попита Нинив. И как може да бъде повече от мъртъв? Шериам си пое дъх и ги изгледа изпитателно. Той е от бездушните. Сив. Тя отново изтри пръстите си и очите й се върнаха на лежащото тяло. Напълнени с грижа очи. Бездушните ли? Повтори Егвин с трепет в гласа и в същото време Нинив възкликна. Сив ли? Шериам ги изгледа пронизително. Все още не сте учили за тях, но вие все едно в много отношения прекрачвате програми и правилници. А и след като сте намерили това, тя махна с ръка към трупа. Бездушните, сивите, се отказват от душите си, за да служат на тъмния като убийци. След този договор, те повече не са истински живи. Не и съвсем мъртви, но не и живи. Сред сивите има и жени. Малко, разбира се. Дори сред мраколюбците едва шепа жени са достатъчно глупави, че да направят такава жертва. Човек може да гледа през тях и да не ги забележи, преди да е станало твърде късно. Още докато е крачел, той вече си е бил все едно мъртъв. Само очите ми казват, че това, което лежи тук, изобщо някога е живяло. Тя отново ги изгледа продължително. Никой сив не е посмявал да влезе в Тарвалон от времената на Тролокските войни. Какво ще направите? Попита я Егвин. Веждите на Шериам се повдигнаха и тя побърза да добави. Ако ми е позволено да попитам, Шериам Седай. Айес Седай се поколеба. Предполагам, че ви е позволено, след като сте имали нещастието да го намерите. А Мирлинският трон трябва да реши. Но предполагам, че след всичко, което се случи, тя ще иска по този случай да се запази по възможност пълно мълчание. Нямаме нужда от повече слухове. За този случай няма да говорите с никого, освен с мен или с Мирлин, ако тя заговори първа. Да, Айес Седай, отвърна трескаво Егвин. Тонът на Нинив беше малко по-хладен. Шериам изглежда, прие покорството им като нещо подразбиращо се. С нищо не показа, че ги е чула. Цялото й внимание вече бе насочено към мъртвия. Сивия. Бездушния. Няма как да се скрие фактът, че този човек е бил убит тук. Сиянието на единствената сила изведнъж я обкръжи и също така внезапно един удължен, нисък купол покри тялото на пода, сивкав и толкова мътен, че трудно можеше да се види, че под него лежи тяло. Но това ще попречи на всеки, който е разбрал естеството му, да го докосне. Трябва да се разпоредя да го махнат преди да са се върнали новачките. Скосените и зелени очи ги изгледаха, сякаш току-що си беше спомнила за присъствието им. Вие двете прибирайте се веднага. В твоята стая, струва ми се, Нинив. Като се има предвид онова, което вече ви очаква, ако се разчуе, че сте замесени и в това, макар и малко. Вървете. Егвин се поклони и дръпна Нинив за ръкава, но Нинив каза. Вие защо се появихте тук, Шериам Седай? Шериам се сепна, но мигом се навъси. Стиснала ръце на бедрата, тя изгледа Нинив с цялата властност на длъжността си. Нима наставничката на новачките трябва да има някакво извинение, за да дойде в отделенията на новачките, посветена. Попита тя тихо. Да не би посветените напоследък да разпитват Айес Седай. А Мирлин е решила да направи нещо от вас, но независимо дали ще го постигне или не, смятам най-малкото да ви науча на обноски. А сега
Вървете си, преди да съм ви завлякла в кабинета си за още наказания, освен онези, за които Амирлинският трон вече се е разпоредила. На Егвин внезапно й хрумна нещо. Простете ми, Шериам Седай, изрече тя бързо. Но трябва да прескоча да си взема на металото. Студено ми е. И се затича по галерията, преди Ая Седай да е успяла да й отвърне. Ако Шериам намереше стрелата от арбалет пред вратата на стаята й, щяха да възникнат твърде много въпроси. Нямаше да могат повече да си дават вид, че само са намерили човека, че той няма никаква връзка с тях. Но когато стигна до стаята си, стрелата пред вратата беше изчезнала. Беше останало само откъртеното парче от камъка в стената. Кожата на Егвин настръхна. Как е могъл някой да я вземе, без някой от нас да го види? Друг сив. Обгърна Сайдар, без да се сети, и само сладкият прилив на силата й подсказа какво е направила. Въпреки това, следващото й действие беше едно от най-трудните в целия й живот – да отвори вратата и да влезе в стаята си, вътре нямаше никого. Въпреки това, тя дръпна рязко бялото си на метало от закачалката и побягна навън, и не освободи Сайдар, докато не измина половината разстояние до другите две жени. Нещо бе станало между двете, докато нея я нямаше. Нинив се стараеше да си придаде кротост, но изглеждаше все едно, че има киселини в стомаха. Шериам беше стиснала и умруци до бедрата си и пристъпваше раздразнено на място, а погледът, с който удостояваше Нинив, бе направо отровен. Простете, Шериам Седай, каза тя припряно и се поклони. Това, намиране на труп, на сив, цялата се вледених. Може ли вече да си тръгнем? Шериам кимна сдържано. Нинив едва и се поклони. Егвин назграбчи под мишница и я помъкна по галерията. Нови неприятности ли искаш да ни навлечеш? Скарай се тя, когато се озоваха две нива по-долу, достатъчно далеч, та Шериам да не може да ги подслуша. Какво още й каза, я предизвика толкова? Още въпроси си задала, нали? Надявам се поне, че си разбрала нещо, което си е заслужавало да я ядосаш толкова. Тя не би казала нищо, промърмори Нинив. Трябва да задаваме въпроси, ако искаме да свършим работа. Егвин. Трябвала рискуваме малко, иначе нищо няма да разберем. Егвин въздъхна. Добре, но бъди малко по-предпазлива. Нинив обаче нямаше вид на жена, която смята да си улесни живота или да избягва рискове. Егвин отново въздъхна. Стрелата от арбалета я нямаше Нинив. Изглежда, някой друг сив я е прибрал. Значи ти за това? Светлина, изръмжа Нинив и рязко дръпна плитката си. След известно време Егвин попита. Какво беше това, дето тя направи, за да покрие тялото? Не искаше да мисли за него като за сив. Това само и напомняше, че наоколо има поне още един. В момента не й се искаше да мисли за нищо. Въздух, отвърна Нинив. Използва въздуха. Хубав фокус и ми се струва, че се досещам как можем да го използваме. Използването на единствената сила се делеше на 5 сили. Земя, въздух, огън, вода и дух. Различни таланти предполагаха различни комбинации на 5-те сили. Не разбирам някои от комбинациите на 5-те сили. Да вземем лечителството. Разбирам защо е нужен дух и може би въздух, но защо и вода? Нинив се извърна. Какво ми дърдориш? Да не би да забрави каква ни е грижата сега? Тя се огледа. Бяха стигнали отделенията на посветените, куп галерии под квартирите на новачките, обкръжаващи градина, а не вътрешен двор. По тях не се мяркаше никой, освен рядко по някоя посветена, забързана по едно от другите нива. Но тя въпреки това сниши глас. Да не би да забрави за черната аджа, мъча се да го забравя. Отвърна й яростно Егвин. За мъничко поне. Мъча се да забравя, че оставихме зад себе си мъртвец. Мъча се забравя, че той едва не ме уби и че си има съдружник, който отново може да се опита да го направи. Тя докосна ухото си. Капката кръв беше изсъхнала, но дръскотината още я болеше. Късмет имахме, че вече не сме мъртви и двете. Лицето на Нинив се отпусна, но когато заговори, в тона й се долавяше нещо от някогашната премъдра на Емондово поле, изричаща слова, предназначени само да бъдат от полза за този, който ги слуша. Запомни онзи труп, Егвин. Запомни, че той се опита да те убие. Нас да убие. Не забравяй за черната аджа. Помни ги непрекъснато. Защото забравиш ли ги само веднъж,
В следващия миг може вече да си мъртва. Знам, въздъхна Егвин. Но не съм длъжна и да ми харесва. Забеляза ли какво не спомена Шериам? Не. Какво? Тя изобщо не се зачуди, кой може да го е намушкал. Хайде. Моята стая е ето там и ще можеш да опънеш малко крака, докато си поговорим. Глава 16. Три ловкини. Стаята на Нинив се оказа значително по-просторна от тези на новачките. Тя разполагаше с истинско легло, а не с вграден в стената тесен нар, с две кресла с тапициран с кожа гръб, вместо трикрако столче и с гардероб за дрехите си. Обзавеждането беше съвсем простовато, подходящо за къщата на средно преуспяващ фермер, но в сравнение с новачките посветените живееха в истински лукс. Имаше дори малка черга, изтъкана на спирали в жълто, червена и синьо. И насред чергата стоеше Елейн. Стоеше пред камината, скръстила ръце пред гърди и с зачервени очи, очевидно ядосана. В креслата пък бяха изпружили дългите си крака и ръце двама младежи. Единият, с тъмно-зелен сюртук, разкопчан и показващ снежно-бялата му риза, имаше сините очи и червеникаво-златистата коса на Елейн, а широко усмихнатото му лице ясно показваше, че й е роден брат. Другият, на годините на Нинив, с сиво, закопчано догоре пълто, беше строен, с тъмна коса и очи. Той се изправи, изпълнен със самоувереност и грация, щом Егвин и Нинив влязоха в стаята. Беше, помисли си, не за първи път Егвин, най-елегантният мъж, когото бе виждала. Галат. Радвам се да ви видя пак, каза той и пое ръката й. Много се тревожех за вас. И двамата се тревожехме. Пулсът й се очести и тя дръпна ръката си, преди той да го е усетил и промърмори. Благодаря ти, Галат. Светлина колко е красив, каза си. Престани да мислиш така, не беше никак лесно. Улови се, че без да иска, е започнала да оправя гънките на роклята си и да съжалява, че той не я вижда облечена в куприна вместо в тази проста бяла вълнена тъкан. А защо не в някоя от онези домански дрехи, за които й беше разказал Мат, онези, които стоели впити в тялото и изглеждали толкова тънки, че на човек му се струвало, че са прозрачни, въпреки че не били. Веднага се изчерви и отхвърли представата от главата си, прииска и се той да не я гледа в лицето. С нищо не помогна това, че половината жени в кулата, от чистачките до самите Айес Седай, го поглеждаха така, сякаш си мислеха едно и също. Не помагаше и това, че неговата усмивка сякаш бе предназначена само за нея. Всъщност, усмивката му само влошаваше положението. Светлина небесна, бих умряла, само ако заподозре какво съм си помислила. Златокосият младеж се наведе напред в креслото си. Въпросът е, къде бяхте? Елейн отбягва въпросите ми, сякаш джобът й е пълен с смокини и не иска да ми даде дори една. Казах ти вече, Гавин, проговори твърдо Елейн. Това не е ваша работа. Дойдох тук, обърна се тя към Нинив, защото не исках да остана сама. Те ме видяха и тръгнаха след мен. Отговорът не ги задоволява. Нима, промълви равнодушно Нинив. Но това е наша работа, сестро, каза Галат. Твоята безопасност е наша работа. И още как. Той погледна Егвин и тя усети, че сърцето й подскочи. Безопасността на всички вас е твърде важна за мен. За двама ни. Не съм ти сестра, сопна се Елейн. Ако ви трябват спътници, заговори усмихнат Гавин на Елейн. Ние сме не по-лоши от всички други. И след като преживяхме какво ли не, само за да се озовем тук, мисля, че заслужаваме някакво обяснение къде сте били. Бих предпочел Галат да ме натупа през цялата тренировка, отколкото да застана пред майка още веднъж само за 1 минута. По-скоро бих приел Кулин да ми се ядоса. Кулин беше учителят по оръжия и държеше под много строга дисциплина младежите, дошли в бялата кула, било за да станат стражници, било за да се научат от тях. Колкото и да отричаш връзката ни, изрече мрачно Галат към Елейн. Тя все пак съществува. И майка ни постави твоята сигурност в наши ръце. Гавин направи гримаса. Тя ще ни съдере кожите, Елейн, ако те сполети нещо. Наложи се да й говори много бързо, за да не ни върне у дома със себе си. Никога не съм чувал кралица да изпрати на палача собствените си синове, но майка изглежда е готова да направи изключение,
ако не те върнем жива и здрава от дома. Убедена съм, отвърна Елейн, че бързото ви говорене е било свързано само с мен. Изобщо не сте споменали, че сте тук, за да се учите с стражниците. Лицето на Гавин се изчерви. Твоята безопасност беше първата ни грижа. Галат говореше така, сякаш бе убеден в това, и Егвин не се съмняваше, че е така. Успяхме да убедим майка, че ако се върнеш тук, ще ти трябва някой, който да се грижи за теб. По-добре се грижете за себе си. Избухна Елейн, но Галат продължи спокойно. Бялата кула се е превърнала в опасно място. Тук имаше смъртни случаи, убийства, без никакво сериозно обяснение, бяха убити дори няколко Аес Седай, въпреки че се опитаха да го премълчат. А чух и слухове за черната аджа, тук, в самата кула. По нареждане на майка, когато за теб стане безопасно да напуснеш обучението си, ние трябва да те върнем в Кемлин. Вместо отговор, Елейн вдигна брадичка и се извърна. Гавин прокара ръка през косата си в безсилие. Светлина небесна, Нинив, та ние с Галат не сме някакви си злодеи. Единственото, което искаме, е да помогнем. Все едно щяхме да го направим. А при това майка ни заповяда, така че не можеш да ни кажеш просто ей така да се махнем. Заповедите на Моргейс нямат никаква сила в Тарвалон, изрече с равен тон Нинив. Що се отнася до вашето предложение за помощ, ще го запомня. Щом ни потрябва някаква помощ, вие ще бъдете сред първите, които ще го разберат. А сега, за сега, държа да напуснете. Тя посочи вратата с недвусмислен жест, но младежът не й обърна внимание. Всичко това е много добре, но майка иска да разбере, че Елейн се е завърнала. И защо е избягала, без да остави нито дума, и какво е правила през всичките тези месеци. Светлина, Елейн. Цялата кула изпадна в паника. Майка едва не полудя от страх. Стори ми се, че едва ли не е готова да разкъса кулата с голи ръце. На лицето на Елейн се изписа гузност и Гавин реши да се възползва от предимството си, притискайки я още повече. Дължиш ни го, Елейн. Поне на мен ми го дължиш. Светлината да ме изгори, упорита си като муле. Нямаше те с месеци, а единственото, което знам, е, че си избягала, заблуждавайки Шериам. И единствената причина, която ми е известна досега, е, че си ревала и не си искала да останеш. Възмутеният поглед на Елейн показа, че и да е спечелил предимство, набързо го е прахосал. Достатъчно, каза Нинив. Галат и Гавин отвориха уста и тя повиши тон. Казах, достатъчно. Изгледа ги свирепо, докато не се увери, че няма да се обадят, след което продължи. Елейн не дължи на вас двамата нищо. След като е решила да не ви казва нищо, точка. А сега, това е моята стая, а не общо помещение в някой хан, и държа веднага да я напуснете. Но Елейн. Започна Гавин и в същото време се намеси Галат. Ние искахме само. Нинив заговори достатъчно високо, за да ги заглуши. Съмнявам се, че сте поискали разрешение да влезете в покоите на посветените. Двамата я зяпнаха изненадани. Така си и мислех. Ще излезете от стаята ми, ще се махнете от очите ми преди да съм преброила до 3, или ще напиша бележка до учителя по оръжие за това. Ръцете на Кулин Гайдин са доста по-здрави от тези на Шериам Седай и можете да сте сигурни, че ще присъствам, за да видя как ги използва. Нинив, ти няма да... Почна притеснено Гавин, но Галат му даде знак да замълчи и пристъпи към Нинив. Лицето й остана сериозно, но тя несъзнателно посегна с ръка да оправи предницата на роклята си, когато младежът й се усмихна. Егвин изобщо не се изненада. Не мислеше, че може да срещне жена извън червената аджа, на която усмивката му да не повлияе. Моля за извинение, Нинив, за това, че се натрапихме неканени, изрече той спокойно. Ще си отидем, разбира се. Но запомнете, че сме тук, ако ви потрябваме. И каквото и да ви е накарало да избягате, можем и за него да ви помогнем. Нинив отвърна на усмивката му с усмивка и каза само. Едно. Галат примигна и усмивката му угасна. Той се обърна към Гавин, се изправи и тръгна към вратата. Егвин, каза Галат, ти поне знаеш, че можеш да ме извикаш по всяко време, за каквото и да е. Надявам се, че го знаеш. 2, каза Нинив. Галат я погледна раздразнено. Ще поговорим пак, каза той на Егвин, поклони се,
усмихна се за последно и без да бърза, направи крачка към вратата. Трър! Гавин изхвърча през вратата и дори елегантната походка на Галат се усили забележително. Ри! Нинив свърши и вратата се затръшна зад тях. Елейн плесна доволно с ръце. О, добре го направи. Много добре. Аз дори не знаех, че на мъжете е забранено да влизат и в отделенията на посветените. Не е, отвърна сухо Нинив. Но тези тапаци също не го знаеха. Елейн отново плесна с ръце и се засмя. Щях да ги оставя да си излязат спокойно, добави Нинив, ако Галат не бе решил да ми разиграва това представление и да се мотае. Лицето ни този младеж е твърде красиво и може да му навлече неприятности. Егвин едва не се разсмя. Галат беше само година по-млад от Нинив, ако имаше и толкова, а и Нинив как само оправяше полата си. Галат изсумтя Елейн. О, той пак ще ни досажда и не знам дали следващия път номерът ти ще мине. Той винаги прави това, което смята за редно, независимо кого може да нарани, дори себе си. Тогава ще измисля нещо друго, каза Нинив. Не можем да позволим да надничат зад раменете ни през цялото време. Елейн, ако искаш, мога да ти приготвя отвара, ала се успокоиш. Елейн поклати глава, на се изтегна на кревата. Ако Шириам разбере, нас двете несъмнено ще ни очаква още едно посещение в кабинета й. Ама ти почти нищо не каза. Егвин, котка ли ти изяде езика? Лицето й помръкна. Или може би Галат. Егвин неволно се изчерви. Просто предпочетох да не споря с тях, каза тя толкова възмутено, колкото можа. Разбира се, отвърна раздразнено Елейн. Ще призная, че Галат е привлекателен. Но знай, че е ужасен. Тон винаги приви тона, което е редно, така както той поне смята. Знам, че на думи може да не изглежда ужасно, но е така. Той никога не си е позволявал да не се подчини на майка, дори и за най-малката дреболия, доколкото знам. Никога няма да излъже, дори и малко. Никога няма да наруши някое правило, когато те притисне за това, че ти си извършил нарушение, дори не изпитва злоба. Просто му е мъчно, че не можеш да спазваш неговите стандарти или нещо такова. Но това с нищо не променя факта, че ще те притисне. Тона звучи неприятно, каза предпазливо Егвин. Но не и чак ужасно. Не мога да си представя Галат да извърши нещо ужасно. Елейн поклати глава, сякаш не можеше да повярва, че Егвин не е в състояние да разбере нещо, което на нея и е така ясно. Ако искаш да обърнеш внимание на някого, опитай с Гавин. Той е достатъчно приятен, в повечето случаи, и си пада по теб. Гавин, та той изобщо не ме поглежда. Разбира се, че не глупачка такава, както си зяпнала в Галат, сякаш очите ще ти изтекат. Егвин усети, че бузите й парят, но се боеше, че е вярно. Галат спаси живота на Гавин като малък, продължи Елейн. Гавин никога няма да признае, че го интересува жена, от която и Галат се интересува, но съм го чувала да говори за теб и го знам. Той нищо не може да скрие от мен. Приятно ми е да го науча, каза Егвин и отвърна на усмивката на Елейн. Може би един ден ще го накарам сам да ми каже това, което ти ми казваш. Нали знаеш, можеш да избереш зелената аджа? Зелените сестри понякога се омъжват. Гавин наистина е хлътнал по теб и ти ще му подхождаш. Бих искала да си ми сестра. Вие двете ще свършите ли най-сетне с момичешките си глупости? Сряза ги Нинив. Имаме по-важни работи на обсъждане. Да, каза Елейн. Например, какво имаше да ви казва Амирлин, след като напуснах? Не бих искала да говоря за това, отвърна притеснена Егвин. Не искаше да лъже Елейн. Нищо приятно не ни каза. Елейн изсумтя недоверчиво. Повечето смятат, че се оправям по-лесно от останалите, защото съм щерката наследница на Андор. Истината е, че ако не друго, на мен ми е по-трудно тъкмо, защото съм щерката наследница. Нито една от двете не е преживяла нещо, което аз да не съм, и ако Амирлин ви е нахокала, мен ще ме нахока дваш по-сурово. Какво все пак ви каза? Трябва да го запазиш само между нас трите, каза Нинив. Черната аджа, Нинив, възкликна Егвин. Амирлин каза, че Елейн трябва да остане извън това. Черната аджа, почти извика Елейн и се изправи на леглото. Не можете да ме оставите извън това, след като ми казахте толкова. Не можете.
Не съм си и помисляла, увери я Нинив. Егвин я погледна удивена. Егвин, Лиандрин видя заплаха в теб и мен. Теб и мен за малко щяха да ни убият. За малко да ви убият, прошепна Елейн. Може би защото все още ни смятат за заплаха, или защото останахме насаме с Мирлин, или дори заради това, което тя ни каза. Имаме нужда от някоя, за която не знаят. А ако това не е известно и на Амирлин, толкова по-добре. Не съм сигурна дали можем да се доверим на Амирлин повече, отколкото на черната аджа. Тя смята да ни използва за собствените си цели, аз пък смятам да й попреча да злоупотреби с нас. Разбрали ме? Егвин неохотно кимна и каза. Ще бъде опасно, Елейн, опасно като всичко онова, което преживяхме във Фалме, може би повече. Не е необходимо и ти да се включваш. Знам, отвърна тихо Елейн. Когато Андор тръгва на война, първият принц на меча предвожда армията, но кралицата също тръгва с тях. Преди 700 години, в битката при Куалин ден, андорците били надвити, когато кралица Мудрелайн се понесла с коня си напред, сама и без оръжие, развявайки знамето на лъва сред пълчищата на тайренската армия. Андорците се втурнали в атака, за да я спасят, и така спечелили сражението. Такава смелост се очаква от кралицата на Андор. Ако не съм се научила все още да държа юздите на страха си, трябва да го сторя преди да заема мястото на майка си на лъвския трон. Изведнъж сериозният и тон премина в кикот. Освен това, мислите ли, че ще пропусна едно приключение, само за да търкам гърнета? Това и без друго ще го правиш, отвърна и Нинив. И се надявам всички да повярват, че е единственото, което правиш. А сега слушай внимателно. Елейн я заслуша и устата й постепенно зяпна, докато Нинив и описваше какво им беше казала Амирлинския трон, задачата, която им беше възложила, и опита да посегнат на живота им. Потръпна при сцената с Сивия и после прочете документа, който Амирлин беше дала на Нинив с почуда, като измърмори. Да можех да имам един такъв, когато се изправя пред майка следващия път. А когато Нинив свърши, на лицето й се бе изписало възмущение. Ама това е все едно да ти кажат да се качиш в планините и да намериш лъвове, само дето не знаеш дали там има лъвове, а ако има, те може да те дебнат и при това може да са се маскирали като храсти. О, и ако намериш някакви лъвове, постарай се да не те изядат, преди да си ни казала къде са. Ако те е страх, каза Нинив, все още можеш да останеш настрани. Включиш ли се, ще бъде твърде късно да се откажеш. Елейн отметна глава. Разбира се, че ме е страх. Не съм глупачка. Но не чак толкова, че да престана преди да съм започнала. Има и още нещо, добави Нинив. Боя се, че Амирлин се кани да остави Мад да умре. Но една Аес Седай е длъжна да излекува всеки, който помоли за това. Щерката наследница, изглежда, беше обладана от смесица от възмущение и неверие. Защо ще остави Мад да загине? Не мога да го повярвам. Невъзможно е. Нито пък аз. Ахна Егвин. Как може да си помисли такова нещо? Амирлин не би могла да го остави да умре. През целия път до тук Верин твърдеше, че Амирлин ще се погрижи да бъде излекуван. Нинив поклати глава. Верин твърдеше, че Амирлин щяла да се погрижи за него. Това не е едно и също. А Амирлин избегна да ми каже да или не, когато я попитах. Може би все още не е решила. Но защо? Попита Егвин. Защото бялата кула прави каквото прави за собствените си цели. Дали ще помогнат на Мат да оживее или ще го оставят да умре, зависи от това, кое е по-изгодно за техните цели. Нито една от трите клетви не казва, че са длъжни да го излекуват. Мат е само инструмент в очите на Амирлин. Както и ние. Тя ще ни използва в лова на черната аджа. Но когато на човек му се счупи някой инструмент, така че да не може да се поправи, той не го оплаква. Просто го заменя с друг. И двете трябва да разберете това. Какво да направим за него? Попита Егвин. Какво можем да направим? Нинив пристъпи до гардероба си и измъкна торба с билки. С моите лекове и с малко късмет, може би ще успея да го изцаря сама. Верин не можа, каза Елейн. Муарейн и Верин заедно не можаха, а при това Муарейн разполагаше с Ангриел. Нинив, ако привлечеш прекалено много от силата, можеш да се изгориш на пепел. Или сама да се усмириш,
ако извадиш късмет. Ако това може да се нарече късмет. Нинив свира мене. Те непрекъснато ми казват, че имам потенциал да се превърна в най-могъщата АЕС Седай от 1000 години насам. Може би е време да разбера дали са прави. И подръпна плитката си. Беше очевидно, че въпреки цялата си смелост, Нинив се бои. Но няма да позволи Мат да умре. Дори това да означава риск за собствения й живот. Те непрекъснато твърдят, че и трите сме много могъщи. Или че скоро ще станем. Може би, ако се опитаме заедно, ще разделим потока помежду си, каза Егвин. Никога не сме се опитвали да го правим заедно, отвърна бавно Нинив. Не съм сигурна дали знам как да обединим способностите си. Такъв опит може да се окаже почти толкова опасен, колкото да привлечем прекалено много от силата. О, ако ще го правим, каза Елейн и скочи от леглото. Давайте просто да го направим. Колкото повече го обсъждаме, толкова повече се плаша. Мат е в гостните. Не знам точно в коя, но Шериам поне това каза. Сякаш да постави точка на думите й, вратата рязко се разтвори и вътре влезе една АЕС Седай, сякаш това беше собствената й стая. А те – досадни натрапнички. Егвин направи дълбок поклон, за да скрие слисването си. Глава 17. Червената сестра. Елайда беше по-скоро чаровна, отколкото красива, а строгото й лице придаваше зрялост на лишените й от възраст аяседайски черти. Не изглеждаше стара, въпреки че Егвин не можеше да си я представи като млада. Освен при по-официални поводи, малко АЕС Седай носеха извезания на лозници шал с голямата сълза на пламъка на Тар Валон на гърба, но Елайда си го носеше и дългите червени ресни оповестяваха нейната аджа. Червени ивици прорязваха и роклята й в кремав цвят, под чието дълги поли се показваха червени пантофи. Тъмните й очи ги гледаха така, както птица гледа червеи. Значи всички сте заедно. Странно. Това никак не ме изненадва. Изобщо не се стараеше да прикрие излъчването си. Беше жена, надарена с могъщество и готова да го приложи, ако сметне за необходимо. Жена, знаеща повече от тези, на които говори. Все едно дали говореше на кралица или на новачка. Простете, АЕС Седай, каза Нинив, снишавайки се в нов поклон. Но тък му се канех да излизам. Имам много да наваксвам с моите занимания. Ако ме извините, заниманията ти могат да почакат, каза Елайда. В края на краищата вече чакаха достатъчно дълго. Тя дръпна платнената торба от ръцете на Нинив и бързо я развърза, но след като надникна вътре, я хвърли на пода. Билки, ти вече не си селска премъдра дете. Опитите да се държиш за миналото само ще те забавят. Елайда Седай, каза Елейн. Аз... Замълчи, новачке. Гласът на Елайда беше хладен и мек като коприна, увила стоманено острие. Ти може да си скъсала връзката между Тар Валон и Кемлин, която трае от 3000 години. Ще говориш само тогава, когато те питат. Очите на Елейн заоглеждаха пода под краката й. На бузите й избиха петна. От гняв или от чувство за вина, Егвин не беше сигурна. Без да им обръща внимание, Елайда се разположи в едното кресло и грижливо оправи полите си. Не даде никакъв знак на останалите да седнат. Лицето на Нинив се изопна и тя пак започна нервно да дърпа плитката си. Егвин се надяваше, че ще успее да задържи буйния си нрав достатъчно, че да не седне на другото кресло без разрешение. Елайда ги гледа известно време мълчаливо, с неразгадаем израз. Най-сетне продума. Разбрахте ли, че тук, между нас, има черна аджа? Егвин погледна Нинив и Елейн изненадана. Казаха ни, отвърна предпазливо Нинив. Елайда Седай, добави тя след малка пауза. Елайда повдигна вежда. Да, предполагах, че го знаете. Егвин се сепна от тона й, съдържащ нещо много повече от самите думи. А Нинив отвори сърдито уста, но леденият поглед на АЕС Седай ги усмири. Вие двете, продължи Елайда безгрижно, изчезвате, отвеждайки със себе си щерката наследница на Андор, момичето, което би могло един ден да стане кралица на Андор, изчезвате без разрешение, без нито дума, без следа. Никой не ме е отвеждал, каза Елейн към пода. Тръгнах по своя воля. Ти ще ми се подчиниш ли, дете? Сияние обкръжи Елайда. Свирепият и поглед се прикова в Елейн. Или трябва да те науча, тук и веднага?
Елейн вдигна глава и този път това, което беше на лицето й, не можеше да се сбърка. Гняв. Устоя на пронизващия поглед на Елайда. Пръстите на Егвиин се забиха в дланите й. Това, което ставаше, беше влудяващо. Тя самата или Елейн, да не говорим за Нинив, можеха да унищожат Елайда както си седеше. Стига да успееха да я изненадат. В края на краищата тя беше напълно обучена. Но ако го направим и не започнем това, което ни е възложено, ще погубим всичко. Не дей да го погубваш точно сега, Елейн. Главата на Елейн клюмна. Простете ми, Елайда, седай, изломоти тя. Аз се самозабравих. Сиянието угасна и Елайда силно изсумтя. На лоши привички си се научила, където и да е станало това. Не можеш да си позволиш лоши привички, дете. Ти ще бъдеш първата кралица на Андур, която ще е и Айес Седай. Първата кралица Айес Седай от повече от 1000 години. Ще бъдеш една от най-силните от нас след разрушението на света, може би достатъчно силна, за да станеш първата владетелка след разрушението, която да се осмели открито да заяви пред света, че е Айес Седай. Не рискувай всичко това, дете, защото все още можеш да го изгубиш. Твърде много време отделих, за да видя това. Разбрали ме? Мисля, че да. Елайда удаи, отвърна Елейн. Но прозвуча така, все едно, че нищо не разбираше. Елайда изостави темата. Вероятно си изправена пред голяма опасност. И трите, впрочем. Изчезвате, ма се връщате, а междувременно Лиандрин и нейните спътнички ни напускат. Несъмнено ще последват съпоставки. Сигурни сме, че Лиандрин и онези, които са я последвали, са мраколюбци. Черна аджа. Не бих позволила същото обвинение да легне на плещите на Елейн. И за да я защитя, изглежда, ще трябва да защитя на трите ви. Кажете ми защо избягахте и какво правихте през тези месеци. И ще видя какво мога да направя за вас. Очите й се приковаха в Егвиин. Умът на Егвиин се запрепъва, търсейки отговор, който Айес Седай би могла да приеме. Твърдеше се, че Елайда може да долавя лъжата. Беше заради Мат. Той е много болен. Мъчеше се да подбира думите си грижливо, за да не казва нищо невярно, и в същото време да създаде впечатление твърде далечно от истината. Айес Седай го правят непрекъснато. Отидохме при. Върнахме го тук за лечителство. Ако не бяхме, щеше да умре. Самата Амирлин ще му лечителства. Надявам се, принуди се да продължи, издържайки на суровия поглед на червената Айес Седай, старайки се да не пристъпва гузно от крак на крак. От лицето на Елайда нямаше начин да се разбере дали е повярвала и на една нейна думичка. Достатъчно, Егвиин, каза Нинив. Пронизващият поглед на Елайда се прикова в нея, но тя с нищо не показа, че това й е подействало. Срещна очите на Айес Седай, без да мигне. Простете, че се намесих, Елайда Седай, продължи тя спокойно. Но Амирлинският трон каза, че нашите опущения трябва да останат зад гърба ни и да бъдат забравени. Амирлин каза, че всичко това все едно не се е случило. Така ли ви каза? Все още нищо в гласа или изражението на Елайда не издаваше дали им вярва или не. Интересно. Едва ли ще може да се забрави, след като наказанието ви беше обявено публично. Което, впрочем, е безпрецедентно. Публично са били обявявани само усмиряванията. Сега разбирам, защо сте толкова нетърпеливи да го забравите. Разбрах, че ще бъдеш издигната в ранг на посветена Елейн. И ти, Егвиин. Това едва ли може да се нарече наказание. Елейн хвърли крадешком поглед към Айес Седай, сякаш искаше разрешение да говори. Майката каза, че сме готови. В гласа й се долови нотка на предизвикателство. Научила съм се, Елайда Седай, и съм пораснали. В противен случай, тя нямаше да пожелая да ме издигне. Научила, повтори замислено Елайда. И пораснала? Какво пък, може би? В тона й нямаше и намек дали смята това за нещо добро. Погледът й се премести опипващ на Егвиин и Нинив. Значи върнахте се с този Мат, младежа от вашето село. Имаше още един младеж от вашето село. Ранд Алтор. Сякаш някаква ледена ръка изведнъж стисна стомаха на Егвиин. Надявам се, че е добре, произнесе равно Нинив, но ръката и се сви в юмрук около плитката. От много време не сме го виждали. Интересен младеж.
Елайда ги гледаше изпитателно. Само веднъж съм го срещала, но ми се стори твърде интересен. Убедена съм, че е тавирен. Да, отговорите на много въпроси могат да се крият у него. Това ваше Емондово поле трябва да е доста необичайно място, след като е родило вас двете. Ирант Алтор. Най-обикновено село, отвърна Нинив. Като всяко друго. Да, разбира се. Елайда се усмихна и от бързо кривналите и се устни стомахът на Егвин се сви. Разкажете ми за него. А Мирлин не ви е заповядала и за него да мълчите, нали? Нинив дръпна плитката си. Елейн заоглежда килимчето на пода, сякаш в него се криеше нещо много важно, докато Егвин зарови отчаяно в ума си за отговор. Казват, че тя може да чува, когато някой лъже. О, светлина, ако наистина го може. Паузата се удължи неестествено, докато Нинив най-сетне не отвори уста. В този миг вратата отново се отвори. Шериам огледа стаята с нескрито изумление. Добре е, че те виждам тук, Елейн. Трябвате ми и трите. Не очаквах да те намеря тук, Елайда. Елайда стана и заоправя шала си. Всички сме любопитни за тези момичета. Защо избягаха? Какви приключения са преживели? Те твърдят, че майката им е наредила да не говорят за това. Точно така, отвърна Шериам. Ще бъдат наказани и с това ще се приключи. Винаги съм смятала, че наказанието заличава прегрешението, което го е изискало. Двете Ая Седай се гледаха с безизразни лица. Накрая Елайда каза: разбира се, може би ще си поговоря с тях друг път. За други неща. На Егвин ни се стори, че в погледа ма има предупреждение, след което тя се изниза на една страна покрай Шериам. Наставничката на новачките я гледа, докато не се скри от погледа им надолу по спиралната галерия. Лицето й беше все така невъзмутимо. Егвин въздъхна тежко и чу ехото от устата на Нинив и Елейн. Тя ме заплаши, промълви невярващо Елейн. Заплаши ме с усмиряване, ако не престана да проявявам воля. Не си я разбрала добре, каза и Шериам. Ако проявата на воля е грях, заслужаващ усмиряване, то списъкът на усмирените щеше да съдържа много повече имена, отколкото би могла да запомниш. Твърде малко покорни жени са се здобивали някога с пръстена и шала. Което не означава, разбира се, че не си длъжна да се научиш да се държиш покорно, когато се налага. Да, Шериам Седай, отвърнаха хорово и трите, и Шериам се усмихна. Видяхте ли? Поне можете да се направите на покорни. И ще имате твърде много възможност да го тренирате преди отново да си възвърнете благосклонността на Амирлин. Както и моята. Имайте предвид, че с моята ще ви е по-трудно. Да, Шериам Седай, отвърна Егвин, но този път само Елейн се присъедини към нея. Нинив каза: какво стана с тялото Шериам Седай? С бездушния? Разбрахте ли кой го е убил? Или защо е влязъл в кулата? Устните на Шериам се присвиха. Ти правиш крачка напред, Нинив, и веднага след това крачка назад. Ако се съди по липсата на изненада у Елейн, вие очевидно сте и казали за това, след като ви забраних да говорите по този въпрос. И значи в кулата има точно 7 души, които знаят, че днес в отделенията на новачките е бил убит мъж. И 2 от тях са мъже, които не знаят нищо повече. Освен, че са длъжни да си държат езика зад зъбите. Ако една заповед на наставницата на новачките няма никаква тежест за вас. А ако е така, ще се постарая това да се поправи. Може би ще се подчините поне на заповедта на Амирлинския трон. За това нещо нямате право да разговаряте с никого, освен с майката и с мен. Амирлин не желае да се трупат още повече слухове. Досегашните са ни предостатъчни. Ясна ли съм? Твърдият и тон предизвика хоровото да Шериам Седай. Но Нинив не се задоволи само с това. 7. Казахте Шериам Седай. Плюс този, който го е убил. А може би са получили и помощ, за да проникнат в кулата. Това не е ваша грижа. Суровият поглед на Шериам обхвана и трите. Аз ще задавам необходимите въпроси за този човек. А вие сте длъжни да забравите всичко, което знаете за някакъв мъртвец. Ако разбера, че правите нещо друго. Хеме, има и по-лоши неща от чистенето на гърнета. И никакви извинения повече няма да приемам. Да не би да чух някакви въпроси. Не, Шериам Седай. Този път и Нинив се присъедини към хора,
за огромно облегчение на Егвин. Не, че облегчението беше кой знае какво. Бдителният поглед на Шериам щеше да направи съмнително трудно търсенето на черната аджа. За миг и се дощя да се разсмее истерично. Ако черната аджа не ни спипа, ще го направи Шериам желанието, и за смях секна, стига самата Шериам да не е черна аджа, съжали, че не можа да изхвърли тази мисъл от главата си. Шериам кимна. Много добре тогава. Сега ще дойдете с мен. Къде? Попита Нинив и добави. Шериам седай само миг преди Аес седай да присви очи. Забравихте ли, отвърна Шериам, че в кулата лечителството се навършва винаги в присъствието на онези, които са донесли болния. Егвин си помисли, че търпението на наставницата на новачките е почти на изчерпване, но преди да се овладее, избухна. Значи тя все пак ще го цари. Самата Амирлин, заедно с няколко други, ще се погрижи за него. Лицето на Шериам беше точно толкова безизразно, колкото и гласът ти. Да не би да сте имали някаква причина да се съмнявате? Егвин успя само поклати глава. Тогава само застрашавате живота на своя приятел, докато стърчите тук. Амирлинският трон няма намерение да чака. Въпреки думите й, на Егвин и се стори, че Аес Седай изобщо не бърза. Глава 18. Лечителство. Светилници на железни скоби осветяваха проходите дълбоко под кулата, където ги отведе Шериам. Няколкото врати, покрай които минаха, бяха плътно затворени, някои заключени, други монтирани така изкусно, че Егвин ги забелязваше едва след като минеше край тях. Тъмни отвори бележеха пресечните коридори на този лабиринт и само в някой можеше да се види смътният блясък на далечни светилници. Хора нямаше. Тук дори Аес Седай не идваха често. Въздухът не беше нито студен, нито топъл, но тя въпреки това се разтрепера и в същото време усети по гърба си струйки пот. Тук долу, в дълбините на кулата, пристъпваха новачките в деня на своето последно изпитание, преди да бъдат издигнати в посветени. Или да бъдат изхвърлени от кулата, ако се проваляха. Тук долу посветените полагаха 3 клетви, след като преминат през последното си изпитание. Никой, осъзна тя, не беше и казвал какво става с онези посветени, които се провалят. Тук долу някъде се намираше помещението, където кулата пазеше ангриалите и шаангриалите си. И пак тук бяха местата, където се държаха тер-ангриалите. В тези складове бе нахлула черната аджа. И ако сега някой от черната аджа дебнеше някъде в тези тъмни коридори, ако Шериам ги водеше не при Мат, а към. Тя писна стресната, когато Аес Седай изведнъж спря и се изчерви, след като останалите я погледнаха озадачени. Мислех си за черната аджа, отвърна тя немощно. Не мисли за това, каза и Шериам, и поне веднъж прозвуча като старата, позната им Шериам, добродушна, макар и строга. Черната аджа няма да ви е грижа за години напред. Вие разполагате с това, което ние нямаме. Време, преди да ви се наложи да се справите с тях. Много време, все още. Като влезем, застанете до стената и пазете тишина. Поканени сте тук като благоволение. Да присъствате, но не да отвличате вниманието и да се намесвате. Тя отвори някаква врата, изработена така, че да прилича на околния камък. Квадратното помещение зад вратата беше просторно, с голи бели каменни стени. Единствената мебелировка бе една дълга каменна маса, покрита с бяло платно, разположена в центъра на стаята. На масата лежеше Мат, облечен, с изключение на горната дреха и бутушите, с затворени очи и така помръкнало лице, че на Егвин и се доплака. Дишаше мъчително с хрипове. Камата от шадар логот висеше на колана в канията и рубинът, увенчал дръжката й, като че ли събираше светлината и сияеше като жестоко червено око въпреки яркото осветление на дозината светилници, усилено от белотата на стените и белите плочки на пода. А мирлинският трон стоеше до главата на Мат, а Леане при нозете му. От едната страна на масата стояха 4 Аес Седай, а от другата – 3. Шериам се присъедини към 3-те. Едната от тях беше Верин. Егвин разпозна Серафел, също от кафявата аджа, и Алан на Мосвани, от зелената аджа, както и Аная от синята аджата на Муарейн. Аланна и Аная по-отделно и бяха предавали някои от уроците по разтваряне на съзнанието за верния извор, как да се отдадеш на Сейдар,
и как да го контролираш. А между първото й пристигане в бялата кула и заминаването й Аная я беше изпитвала може би 50 пъти, за да разбере дали е сановница. Изпитанията нито го бяха доказали, нито отрекли, но миловидната, добродушна Аная с топлата усмивка, която й придаваше особен чар, продължаваше да я вика за още изпитания, неумолима като канара, затъркаляла се по стръмен склон. Другите й бяха непознати, освен една студеноока жена, за която смяташе, че е от белите. А Мирлин и пазителката си бяха сложили шарфовете, но нито една от останалите не носеше нещо, което да я отличава. Виждаха се само пръстените с великата змия и лишените им от възраст аяседайски лица. Никоя не удостои появата на Егвиин и другите две с нещо повече от бегъл поглед. Въпреки привидното спокойствие на жените около масата, на Егвиин и се стори, че долавя признаци на несигурност. Свитите устни на Аная, леко намръщеното тъмно и красиво лице на Аланна, студенооката жена, непрекъснато оправяше роклята си по бедрата, без да го съзнава. Една Аес Седай, който Егвиин не познаваше, постави на масата обикновена на вид полирана дървена кутия, дълга и тясна, и я отвори. От гнездото й, застлано с червена коприна, а Мирлин извади една бяла, куха като флейта пръчка с дължина около лакът. Приличаше на кост, по-точно слонова кост, но не беше кост. Никой жив човек не знаеше от какво е направена. Егвиин никога не беше виждала тази пръчка, но я позна от една лекция, която Аная беше чела пред новачките. Един от малкото Шаангреал и може би най-мощният, който кулата притежаваше. Шаангреал не притежаваха собствена мощ, разбира се. Те бяха само средства за съсредоточаване и увеличаване на силата. Но с тази пръчка една силна Аес Седай беше в състояние да срине стените на Тарвалон. Егвиин стисна ръцете на Нинив и Елейн. Светлина небесна! Те не са сигурни дали ще могат да го излекуват дори с Шаангреал, дори с този Шаангреал. Какъв шанс щяхме да имаме ние? Сигурно щяхме да го убием, както и самите себе си. О, светлина! Ще слея потоците, каза Мирлин. Внимавайте. Силата необходима, за да пречупи връзката с камата и да изцери нанесената вреда, е на ръба да го убие. Ще се съсредоточа. Внимание! Тя вдигна пръчката с две ръце над лицето на Мат. Все още в безсъзнание, той разтърси глава и стисна ръката си в юмрук около дръжката на камата, мърморейки нещо, което прозвуча като отказ. Около всяка Аес Седай се появи сияние, прозирна бяла светлина, видима само за жена, преливаща силата. Светлините бавно се разнесоха, докато излъчването на всяка жена по-отделно не докосна идещото от жената до нея, не се сля с него и светлината не стана една. Светлина, която в очите на Егвиин смали светилниците до нищо. И в това общо сияние се доловя още по-ярък светлик. Пръчица като древна кост. Нажежена светлина. Шаангрел. Егвиин едва устоя на желанието да се разтвори за Сайдар и да добави своя поток към общия прилив. Копнежът дърпаше така силно, че тя чак се олюля. Елейн стисна ръката й още по-здраво. Нинив направи крачка към масата, но се спря и тръсна гневно глава. Светлина вездесъща, помисли си Егвиин. Можех да го направя, но не разбра какво точно. Светлина могъща, толкова е силно. Толкова е чудесно, ръката на Елейн трепна. Мат се разтърси сред сиянието, дръпна се на една страна, после на другата и замърмори нещо неразбираемо. Но не преставаше да стиска камата и очите му оставаха затворени. Бавно, много бавно, гърбът му се заизвива в дъга, разтресе се и мускулите му се изпънаха. Продължи да се мята и тресе, докато най-сетне само раменете и петите му се опираха в масата. Ръката му върху камата рязко се разтвори, пусна дръжката. Насила, със съпротива. Отдръпна се от нея, зъбите му се оголиха в гримаса на болка. Дъхът му премина в тежки хрипове. Те го убиват, прошепна Егвиин. А Мирлин го убива. Трябва да направим нещо. Също толкова тихо Нинив изрече. Ако ги спрем, ако можехме да ги спрем, ще умре. Не мисля, че мога да се справя и с половината от толкова сила. Замълча, сякаш чула собствените си думи, че би могла да насочи половината от това, което 10 пълноправни Аес Седай
преливаха с помощта на Шангреал. И гласът й стана още по-тих. Светлината да ми е на помощ, как бих искала. И млъкна. Дали искаше да каже, че иска да помогне на Мат, или че и също да прелее този поток на силата? Егвин усещаше порива в себе си като зов на песен, подканящия да затанцува. Трябва да им се доверим, прошепна напрегнато Нинив. Той няма друг шанс. Изведнъж Мат завика високо и силно. Муат дрин тия дара оленде каба дрин радием. И извит в дъга, със стиснати очи, изрева следващите думи по-ясно. Лос вал дар коебияри. Лос. Карай анкъл дазар. Алкъл дазар. Егвиин се навъси. Беше се научила достатъчно, за да разпознае древния език, макар и да разбираше само няколко думи. Карай анкъл дазар. Алкъл дазар. За честа на червения орел. За червения орел. Древни бойни викове на Манедерен, държавата изчезнала по време на Тролокските войни. Държава, съществувала на мястото на днешните две реки. Това поне знаеше. Но за миг някаки се стори, че трябва да разбере и останалото, сякаш значението му беше съвсем мъничко, извън полезрението й, и трябва само леко да извърне глава, за да го улови. Със силно пръщене на разкъсваща се кожа камата в златна текания се издигна от колана на Мат и увисна на една стъпка над тялото му. Рубинът заблестя, като че ли разпръсна пурпурни искри, сякаш, и той се бореше с изцеряването. Очите на Мат се отвориха и той погледна свирепо жените, застанали около него. Мия Аенде, Аес Седай. Кабалейн Мисайн Ие. Инде Муагде Аес Седай Мисайн Ие. Мия Аенде. И закрещя в изблик на неистова ярост, който сякаш продължи вечно, докато Егвин не се зачуди дали изобщо му е останал дъх. Аная се наведе и взе една метална кутия изпод масата. Вдигна я така, сякаш беше много тежка. Когато я постави до Мат и я отвори, се оказа, че кухината вътре е много тясна, а стените са поне 2 пръста дебели. Аная отново се наведе и вдигна маша, като онези, които стопанките използват в кухнята, и хвана с нея носещата се във въздуха кама, предпазливо, сякаш беше отровна змия. Мат закрещя истерично. Рубинът яростно заблестя, мятайки кърваво-червени блясъци. Аес Седай натика камата в кутията и затръшна капака. Ключалката изштрака силно и тя въздъхна. Каква мръсотия! Щом камата се скри, крясъкът на Мат секна и той се срина на леглото, сякаш костите и мускулите му се бяха стопили. Миг по-късно сиянието, обкръжаващо Аес Седай и масата, примигна и угасна. Край изрече хрипливо Амирлин, сякаш тя беше крещяла досега. Свърши се. Раменете на няколко от останалите Аес Седай видимо се смъкнаха, пот шуртеше от челата им. Ана измъкна от ръкава си носна кърпа и открито изтри запотеното си лице. Студенооката бяла с кришум изтри бузите си с парче люгардска дантела. Забележително, промълви Верин. Забележително, че старата кръв може да е толкова силна у човек в днешни времена. Двете с Серафел допряха глави и си заговориха тихо, но с енергични жестове. Той изцерен ли е? Попита Нинив. Ще живее ли? Мат лежеше като заспал, но лицето му бе все така мъртвешки бледо и измършавяло. Егвин не беше чувала за лечителство, което да не изцерява всичко. Освен ако отделянето на камата не е отнело всичката сила, която използваха. Светлина всемогъща. Брендъс, разпореди се Амирлин. Ще се погрижиш ли да го занесат в стаята му? Както изповядате, майко, отвърна студенооката жена, с толкова лишен от чувства поклон, колкото безизразно изглеждаше лицето й. След като тя излезе да повика носачите, няколко от останалите Аес Седай също напуснаха, сред тях и Аная. Последваха ги Верин и Серафел, които продължаваха да си говорят склонили глави и прекалено бързо, за да може Егвин да улови думите им. Мат, добре ли е? Настоя Нинив. Шериам ми изгледа с вдигнати вежди. Амирлинският трон се извърна към тях и каза хладно. Толкова добре, колкото е възможно. Само времето ще покаже. Да се носи вещ от Шадар Логот с всичката тази поквара толкова дълго. Знае ли човек как му е повлияло? Може би никак, може би много. Ще видим. Но връзката с камата е прекъсната. Сега има нужда от отдих и колкото се може повече храна.
би трябвало да оживее. Какво викаше той, майко? Попита Елейн и припряно добави. Ако ми е позволено да попитам. Командваше войници. А Мирлин погледна с любопитство лежащия на масата младеж. Откакто се беше сринал върху постелята, той не бе помръднал, но на Егвиин и се стори, че диша малко по-леко, гърдите му сякаш се повдигаха и смъкваха по-ритмично. В битка от преди 2000 години, струва ми се, старата кръв се завръща. Изобщо не беше за битка, каза Нинив. Много добре го чух, че произнасяше Аес Седай. Това не беше за битка, майко, добави тя с закъснение. За миг Амирлин, като че ли се замисли какво да й отговори или дали изобщо да й отговаря. Смятам, рече тя, че за известно време миналото и настоящето се бяха слели в едно. Той се намираше и там, и тук, и знаеше кои сме ние. Заповядваше ни да го оставим на мира. Тя отново замълча. Аз съм свободен човек. Аес Седай. Не съм къс месо за блюдото на Аес Седай, това казваше. Леане, и сумтя звучно, останалите Аес Седай замърмориха под нос. Но, майко, рече Егвиин. Едва ли го е мислил така, както е прозвучало. Нали Манедерен е била съюзник на Тарвалон? Манедерен е била съюзник, дете. Отвърна я Мирлин, никой може да знае какво се таи в сърцето на един мъж. Подозирам, че дори и той самият не винаги знае. Един мъж е същество, на което най-лесно можеш да поставиш оглавник, но е най-трудно да го държиш окайшен. Дори когато сам си го е избрал. Майко, казаше Риам, стана късно. Готвачките сигурно вече очакват тези помощнички. Майко, попита тревожно Егвин. Не бихме ли могли да останем с Мат, ако все още има вероятност той да умре? А Мирлин я изгледа равнодушно и без сянка на съчувствие. Вие си имате задължение, дете. Нямаше предвид чистенето на съдове, Егвин можеше да се закълне в това. Да, майко. Тя се поклони и широките поли на роклята докоснаха тези на Елейн и Нинив, които последваха жеста й. Погледнаха за последен път към Мат и последваха Шериам към изхода. Мат лежеше все така неподвижен. Глава 19. Пробуждане. Мат бавно отвори очи и се загледа в боядисания в бял таван. Зачуден къде се намира и как се е озовал тук. Сложна плетеница по златени листа обрамчваше тавана, а дюшекът под гърба му сякаш беше пълен с гъша перушина. Значи в някое богатско място. Някъде, където има пари. Но главата му беше съвсем празна за въпроси като къде и кога, а и за много други покрай тях. Беше сънувал и късове от тези сънища, сега се блъскаха и препъваха в спомени, гъмжащи в главата му. Не можеше да отдели едното от другото. Диви налети и битки, странни хора, дошли отвъд океана, пътища и портални камъни, късове друг живот. Неща, излезли направо от приказките на Веселчун, всички те трябваше да са сънища. Поне така му се струваше. Но Лоял не беше сън, а той беше Огиер. Късчета от всевъзможни разговори се смесваха с мислите му, разговори с баща му, с приятели, с Моерейн и с една красива жена, също и с един капитан на кораб. И с добре облечен мъж, говорещ с него като баща, даващ мъдър съвет на сина си. Всичко това сигурно беше реалност, но разпокъсана на нищожни фрагменти. Зареяна. Муат дрин тия дара оленде кабат дрин радием, промърмори той. Думите бяха само някакви празни звукове, при все, че в тях проблясваше нещо. Плътните редици на копиеносците се простираха на повече от миля вляво и вдясно от него, прошарени с хоругви и пряпорци на градчета, градове и благородни фамилии. Реката подсигуряваше фланга му отляво, мочурливите блата, отдясно. От склона на хълма Тон следеше как фалангата на копиеносците му се сражава с гмеща от тролоци, 10 пъти по-многобройни от хората. Копия разкъсваха черни тролокски ризници и овенчани с типове секири прорязваха кървави зевове в човешките редици. Слънцето хвърляше изпепеляващ зной над главата му сред безоблачно небе и над бойната линия се вдигаха нажежени вълни омара. Откъм врага, като дъжд, се сипеха стрели, поразявайки наред и хора, и тролоци. Самият той бе изтеглил стрелците си назад, но властелините на ужаса не се грижеха за своите, стига да могат да пробият редовете му.
На рида зад него елитната гвардия чакаше неговата команда и конете тъпчеха нетърпеливо на място. Бронята по мъже и коне блестеше сребърна под безмилостното слънце. Нито мъжете, нито животните можеха да устоят повече на зноя. Тук трябваше да победят или загинат. Той бе прочут като човек на хазарта. Сега беше време да хвърли Зара. С глас, надвиващ шумотевицата надолу, той издаде заповедта, изправен на седлото си. Пехота, приготви се да пропуснеш конницата. Знаменосецът му яздеше плътно до него, знамето на червения орел заплющя над главата му, докато повтаряха командата му нагоре и надолу по редицата. Извади меча си и го вдигна високо. Напред елитна гвардия. Заби пети в хълбоците на коня и той се понесе надолу по склона. Зад него копитата затрополяха в устрем. Напред! Той пръв се вряза сред тролоците, мечът му засвистя нагоре и надолу. Знаменосецът бе плътно зад него. За честа на червения орел, елитната гвардия се изсипа сред пролуките между копиеносците, премазвайки чудовищата, отблъсквайки ги назад. Червеният орел. Лица на получовеци се озъбиха срещу него, странно закривени мечове засъскаха към него. Но той се чеше и си отваряше път все по-навътре. Победа или смърт. Манедерен. Мат вдигна трепереща ръка към челото си. Лос Валдар Коебияри, промърмори той. Почти беше сигурен, че знае какво означава това. Напред, елитна гвардия, или по-скоро елитната гвардия да тръгне напред, но това беше невъзможно. Моарейн му беше казала няколко думи от древния език и те бяха всичко, което знаеше от него. Другото най-вероятно си беше чисто безсмислено дърдорене. Лудост, промълви той рязко. Може изобщо да не е от древния език. Безсмислици. Айес Седай е луда. Това беше само сън. Айес Седай. Моарейн. Той изведнъж забеляза, че пръстът му е съвсем тънък и ръката костелива. Беше боледувал. Нещо свързано с една кама. Кама с рубин на дръжката и някакъв отдавна мъртъв, покварен град, наричан Шадар Лугот. Всичко това му се привидя някак в мъгла и далечно, и изглеждаше лишено от смисъл, но в същото време той знаеше, че не е сън. Егвин и Нинив го водеха в Тарвалон, за да бъде изцерен. До тук поне си спомняше. Опита се да се седне и падна, слаб като току-що родено агънце. С усилие успя да отметне одеялото. Дрехите му ги нямаше, може би бяха прибрани в гардероба, сгравирани в дървото лозници, изправен до стената. За сега дрехите не го интересуваха. Изправи се с мъка и с олюляване тръгна пи килима. Добра се до креслото и от него залитна до стола при масата с златни инкрустации по краката и ръбовете. Свещи от пчелен восък, по 4 във всеки от двата свещника с малки огледала зад пламъците, осветяваха ярко стаята. По-голямо огледало зад излъскания, до блясък умивалник, на отсрещната стена отразяваше лицето му, посърнало и изтощено, схлътнали бузи и потънали в кухините тъмни очи, сплъстено от под коса, лице на старец на преклонна възраст, треперещ като трева на пасище, лъхната от силен вятър. Помъчи се да изправи рамене, но резултатът не беше впечатляващ. Пред ръцете му върху масата лежеше голям поднос, покрит с кърпа. Носът му долови миризмата на храна. Той дръпна кърпата и видя 2 големи сребърни кани и блюда от тънък зелен порцелан. Беше чувал, че морският народ дава за такъв порцелан сребро на същото тегло. Очакваше да намери чай от биволски език и корабийки, неща, с които обикновено тъпчат болните. Но вместо това, в едно от блюдата видя куп резенчета, печено телешко с кафява горчица и ряпа. Други блюда имаше препечени картофки, бакла с лук, зеле и грах, пържен в масло, туршия и питка кашкавал, дебели филии хрупкав хляб и чинийка с масло. Едната кана беше пълна с мляко с гъст каймак, отгоре, другата ухаеше на топло вино с подправки. Тук имаше достатъчно ядене за 4. Устата му се напълни със слюнка, стомахът му изръмжа алчно. Първо да разбера къде се намирам, но преди да се оттегли от масата и да се добере до стената с 3 високи тесни прозореца, нави резен от телешкото и го топна в горчицата. Прозорците бяха с дървени кепенци, гравирани с дантелени шарки, но през дупките можеше да се види това, което е отвън.
Светлинки от други прозорци мигаха на точици в тъмнината. За миг той се отпусна отчаян на каменния перваз и започна да мисли. Можеш да превърнеш и най-лошото в свое предимство, стига да мислиш, винаги казваше баща му, а Абел Каутон несъмнено беше най-добрият прекупвач на коне в две реки. Винаги, когато изглеждаше, че някой е успял да го изиграе, се оказваше, че са хванали мазния край на лъжицата. Не, че Абел Каутон мамеше, но дори хората от Таренов сал не можеха да го измамят и всички знаеха колко близо до кокала режат. Просто защото Абел обмисляше нещата от всичките им страни. Тарвалон. Трябваше да е Тарвалон. Тази стая беше от някакъв палат. Само доманският килим на цветя сигурно струваше колкото цяла ферма. Нещо повече, сега му се струваше, че е съвсем здрав, а според това, което му бяха казвали, Тарвалон беше единственият му шанс да се оправи. Всъщност, той никога не беше се чувствал болен, доколкото си спомняше, дори когато Верин, ново име, което изплува в мъглата, бе казала на някого край него, че той умира. Сега се чувстваше немощен като бебе и гладен като вълк, но някак си беше сигурен, че изцеряването е минало добре. Чувствам се цял и здрав. И това е всичко. Изцерен съм, той погледна с гримаса кепенците. Изцерен. Това означаваше, че са приложили върху него единствената сила. При тази мисъл кожата му настръхна, но той знаеше, че ще го направят. По-добре, отколкото да умра, каза си. Някои от нещата, разказвани му за Айес Седай, се върнаха в съзнанието му. Би трябвало да е по-добре, отколкото да съм умрял. Дори Нинив смяташе, че ще умра. Все едно, свършено е, и да се тревожа сега. Нищо няма да се промени, усети, че е привършил резена телешко и облизва соса по пръстите си. Колебливо се върна до масата. Под нея имаше столче. Издърпа го и седна. Без да търси вилица и нож, нави нов резен телешко. Как се бе оказал в Тарвалон? Бялата кула. Това трябваше да е за негово добро. Тарвалон означаваше Айес Седай. Това беше достатъчно, за да не остане тук нито час повече. Тъкмо напротив. Това, което можа да си спомни за времето, прекарано с Моарейн и след това с Верин, не беше достатъчно, за да вземе някакво решение. Не можеше да си спомни някой от тях да бе направила нещо ужасно, но пък и не си спомняше кой знае какво. Тъй или иначе, каквото и да правеха Айес Седай, правеха го по свои причини. А те не винаги са причините, които ти мислиш, че са, изломоти той с уста, пълна с картофи, и преглътна. Една Айес Седай никога не лъже, но истината, която ти казва, не винаги е тази, която си мислиш, че е. Това е едно от нещата, които не бива да забравям. Не мога да съм сигурен в тях, дори когато ми се струва, че съм. Заключението никак не беше окуражително. Той напълни устата си с грах. Мисълта за Айес Седай го принуди да си спомни едно друго за тях. 7 аджа. Синя, червена, кафява, зелена, жълта, бяла и сива. Червените бяха най-лошите. Ако се изключи черната аджа, за която всички те твърдят, че не съществува, но червената аджа не би трябвало да представлява заплаха за него. Те не се интересуваха от хора, които не могат да преливат. Рант. Огън да ме изгори, как можах да забравя за това? Къде е той? Дали е добре? Въздъхна със съжаление и намаза дебел слой масло върху все още топлия комат хляб. Дали вече е полудял? Дори да знаеше отговорите, нищо не можеше да направи за Рант. Не беше сигурен дали би го направил, дори и да можеше. Рант можеше да прелива силата, а Мат бе отрасъл с разкази за преливащи мъже. Разкази, предназначени да плашат децата. Истории, които плашеха и възрастните също така, защото звучаха твърде правдоподобно. Да разбереш какво може да прави Рант, бе все едно да разбереш, че приятелят ти изтезава малки животни или убива бебенца. Повярваш ли го веднъж, трудно е да го наречеш повече свой приятел. Я да се погрижа аз за себе си, каза си той сърдито. Наклони отново каната с вино над сребърната чаша и си изненада установи, че вече е празна. Вместо това напълни чашата с мляко. Егвин и Нинив искат да станат Айес Седай. Не беше си го спомнил преди да го изрече на глас. Рант върви по гайдата на Моарейн и се самообявява за преродения дракон. Светлината знае само какво се кани да направи Перин.
Беше започнал да се държи смахнато, откакто очите му станаха толкова странни. И аз да се погрижа за себе си. Огън да ме гори, трябва да го направя. Аз съм единственият от нас, който си е запазил разума. Аз и никой друг. Тарвалон. Какво пък? Смяташе се, че това е най-богатият град в света и при това бе средище на търговията между граничните земи и юга, център на мощта на Айес Седай. Не допускаше, че ще може да хване някоя Айес Седай да играе на комар с него. Или че ще може да се довери на падането на Зара, или на обръщането на картите, дори и да успееше. Но тук сигурно имаше търговци и други хора, с сребро и злато. Градът сигурно си струваше да остане в него за няколко дни. Знаеше, че бе пътувал, откакто бяха напуснали две реки, но освен няколкото смътни спомена от Кемлин и Кайриен, не можеше да си спомни нищо за големи градове. А винаги му се беше искало да види някой голям град. Но не и гъмжащ от Айес Седай, промърмори той кисело, огребвайки последните хапки грах с масло. Изгълта ги и отново посегна към резенчетата телешко. Разсеяно си помисли дали Айес Седай ще му върнат камата от Шадар Лугот с рубина на дръжката. Спомняше си за тази кама съвсем смътно, но дори този мъглив спомен го караше да усеща рана. Стегнати на възел вътрешности и остра болка в слепоочията. И все пак рубина го виждаше ясно в ума си, голям колкото палец на крак, тъмно червен като капка кръв, блестящ като пурпурно око. Със сигурност имаше повече права над него от тях. А той сигурно струваше поне колкото дозина ферми у дома. Сигурно ще ми кажат, че е заразен с поквара, можеше и да е. Въпреки това си позволи да помечтае как продава рубина на някой от Куплинови срещу най-хубавото им парче земя. По-голямата част от тази фамилия бе ладжи от люлка, а освен това крадци и лъжци заслужаваха онова, което можеше да ги сполети после. И още как. Но всъщност не вярваше, че Айес Седай ще му го върнат, а и не го поблазни представата, как го носи чак до Емондово поле, дори и да му го върнеха. А и си помисли, че да притежава най-голямата ферма в две реки вече не е толкова съблазнително, колкото щеше да е преди години. Някога това беше най-голямото му въжделение, както и да се прочуе поне колкото баща си, като прекупвач на коне. Сега това му се стори твърде дребно. Направо нищожно, в сравнение с целия голям свят, който го очакваше. Преди всичко трябваше да намери Егвин и Нинив. Може пък да им е дошъл умът в главата. Може да са се отказали от тази глупост, да стават Айес Седай, не допускаше, че е възможно да са го направили, но не можеше да си тръгне преди да се види с тях. А че щеше да си иде, в това беше сигурен. Една среща с тях, един ден да разгледа града, може би някоя игра на зар, за да понапълни кесията си. И после щеше да отпраши на някъде, където няма никакви Айес Седай. Преди да се завърне у дома. Ще се върна един ден у дома. Един ден, когато и да е, ще се върна. Смяташе да види част от света. И без никаква Айес Седай около него, която да го кара да танцува по свирката й. Ровейки из таблата за още нещо за ядене, той си изненада установи, че не е останало нищо, освен няколко мазни петна, комат хляб и трохи сирене. И двете кани бяха опразнени. Погледна на криво стомаха си. Трябваше вече да се е натъпкал до гуша след всичко, което бе погълнал, но се чувстваше така, сякаш изобщо не беше ял. Сбра последните трохи сирене между палеца и показалеца си и тък му да ги напъха в устата си, ръката му замръзна. Аз надух рога на Валир. Тихо изсвири част от една мелодия, замълча и си спомни думите на песента. Пропаднах в дъно на дълбок геран. Сред нощ и я вали дъждът. Земята срутва се отгоре, а нямам си въже да се изтегля. Пропаднах в дъно на дълбок геран. Трябва да си намеря някакво проклето въже да се изтегля, прошепна Мат и пусна трохите сирене върху таблата. За миг отново се почувства болен. Насили се и се помъчи да помисли, помъчи се да проникне през мъглата, обгръщаща всичко, което кръжеше в главата му. Верин го беше водила към Тарвалон, но не беше сигурен дали тя знаеше, че е огласил рога. Тя изобщо не беше казвала нещо, което да го накара да мисли, че знае. Беше сигурен в това. Струваше му се, че е сигурен. Ами ако го знае? Ако всички те знаят? Освен ако Верин не е направила нещо, за което не знам. То рогът сигурно е в тях. Тогава те нямат нужда от мен,
Но може ли човек да знае от какво точно имат нужда Ай-Ес Седай? Ако ме попитат, каза си той мрачно, изобщо не съм го докосвал. Ако знаят, ще се оправя с това, като стигна до него. Огън да ме гори, не могат да искат всичко от мен. Нямат право. Леко почукване на вратата го накара да се изправи, готов да побегне. Стига да имаше накъде и стига да можеше да направи повече от 3 крачки. Но нямаше накъде и не можеше. Вратата се отвори.